Здравейте! Това следващото ми геймплей на играта Minecraft и по-точно това няма да е геймплей, а ще е урок и този урок ще ви покажа нещо, което на мен беше... доста се обърках, нали, с това, затова ще го покажа, ще ви кажа какви са командите, няма да ви казвам, няма да ви го покажа, защото съм в синглплеер, не съм в сервер, така че няма как да ви го покажа, но ще ви кажа, нали, ще ви покажа как става и хода, нали, и какво съм се объркал аз, всъщност, какво съм объркал аз и защо съм направил този клип. Така, значи, всъщност, ако играете в някой сървър, който иде, нали, правите си някаква къща, да речеме от стон, си правите някаква къща. И искате къщата, нали, дал ви админа някакво место или вие сте си избрали някъде, където може да си строите, да речеме, ето от тая дупка тука до, да речеме, до тук ви е дал админа или вие сте си решили до тук правите. И това е вашето место. Нали, тук съм дал малко по-малко така, но... Нали, това е вашето место. И сега, ако искате, нали, да сте сигурни, че няма да ви се щупи това, трябва да го направите като резиденция, за да може да се строите само вие и да не може да чупи никой друг, нали. Освен админите, естествено. Но, нали, съмнявам, че те ще го направят това нещо. Така. И вие какво трябва да направите? Вие трябва да вземете първо дървената скира или там каквото е, X, да го вземете нея и с нали, вече си маркирали полето, да речем от тук до там, и с лав бутон, да речем, натискате първо тук и ще ви изпише нещо, и ще ви изпише, че се е селектирала, и с десен, да речем, до другия край, до тук, да речем, натискате и вече ще са ви селектирани две места. След което трябва да напишете res select word, но тук няма да проработи, защото сме на синглплеер. И после вече като ви се е сейфал това, нали, наклона черта res create и пишете името, което искате да ви нарича сървъра, така че, например, ето аз съм Кришу и ще се напиша Кришу, res create Кришу, и като го натиснете вече това си е площа, в която само вие може да строите. И вие само могат да бутате, другите не могат, нали, пак казвам, освен админите, те могат да правят всичко, както предполагам, вие знаете вече. Нали, но това важи само за сервери, не мога да направите на синглплеер, както виждате, аз не мога да направя. Но аз ще го направих за урок, защото на мен ми беше много трудно, писах всеки глупости, не ставаше, или пък бърках бутоните ляв и десен, правих тук десен и на другото место с десен бутон. Трябваше и на двете места, нали, едното с ляв, едното с десен, за да може да направите две селекции, като е първа и втора. И ще ви се получат нещата. Дано съм ви помогнал поне малко. Предполагам, че тези, които играят Minecraft, това би трябвало да го знаят. Нали? Но тези, които сега започват и не са много в час с тези неща, е хубаво това да го знаят, нали? Защото ми се е случило да си правя много къщи, които са много, нали, така хубави и голями, и накрая някой да дойде и слуера от едители с нещо да ми ги щупи или да сложи нещо върху тях, и накрая даже не го ибамват, защото не разбират кой е, не знаят кой е, или не са сигурни, че е бил той, и така единственият, който е прецакан, съм аз, нали? Така че това беше урокът ми за как да си направите резиденция. Дано ви е харесал, дано ви е помогнал. Ако ви е помогнал и харесал, дайте едно subscribe, лайк на клипа, гледайте го, давайте на приятели, абонирайте се най-вече за канала, нали, subscribe, пак казвам. И това е, до скоро!